Здравейте! Много често правя срещи с хора, които биха желали да инвестират и една от опциите е инвестиция в недвижим имот. След поредната среща днес с такъв потенциален инвеститор, да ми дойде една идея да ви кажа кои са петте основни въпроса, които всеки един от вас, който мисли да инвестира в недвижим имот или в недвижими имоти, трябва да си зададе преди да вземе окончателното решение. И така, нека да започнем. Първи въпрос. Каква е вашата крайна цел? Много ясно трябва да си отговорите на въпроса, какво всъщност искате? Дали искате сигурност на вашите пари, дали не искате да оставяте парите в банката, дали искате да ги защитите от инфлация, дали искате да се пенсионирате по-навреме или искате да изкарате една определена сума, която да ви гарантира спокоен живот. Или пък може би искате да имате повече средства към месечния ви доход. Затова помислете каква е крайната ви цел, към какво се стремите, когато инвестирате в имот. Втория въпрос, който трябва да се зададете. Кога ви трябват парите? От моята богата практика в работа с хора, които инвестират в имоти, най-често отговорът е, не ми трябват сега, искам да ги имам за пенсиониране или за децата ми. Искам да съм спокоен, че когато остарея, ще имам достатъчно пари, за да поддържам стандарта си. Затова е много важно да прецените дали ви трябват парите сега, да бъдат добавени към месечния доход на вас или на вас и вашето семейство, или искате да ги отложите във време, когато след 10, 15 или 20 години, независимо дали от наем или от продажбата на актива, вие ще може да си подсигурите едно спокойствие под формата на пенсиониране или увеличаване стандарта. Трети въпрос, който трябва да се зададете. От всички възможни опции за инвестиции по света, защо точно недвижими имоти? Направете си една сметка или говорете с специалист, кои са плюсовете и кои са минусите. И искате ли да бъдете човек, който активно участва на пазара, дали искате да бъдете наемодател, дали искате да се занимавате с наемателите, защо въобще искате да инвестирате точно в недвижим имот? Четвъртият въпрос е, какъв тип инвеститор ще бъдете? Пасивен или активен? Дали искате просто да купите актива и да чакате дълго време? Дали искате да сте постоянно на пазара, да купувате, да продавате? Изборът трябва да бъде ваш, съобразен с вашите цели и вашите възможности. Дали имате ежедневна работа, дали сте свободен, дали ще го правите като хобби или ще го правите професионално. И не на последно, пето място. Как по-точно ще постигнете целите си? А именно, дали ще купувате имоти с цел отдаването им под наем, дали ще купувате имоти с цел препродажбата им, или преди да ги продадете, смятате да ги ремонтирате, дали ще купувате на едро или ще продавате на дребно. Това са все въпроси, на които вие трябва да си отговорите, за да сте наясно с основната рамка, преди да влезете на пазара на недвижими имоти като инвеститор. Благодаря ви за вниманието, следете ме в социалните мрежи и на моят уебсайт щелян.com. Хубав ден!